Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Адемов! Аз вземам повод за реплика от последните Ви думи, които казахте за чл. 66. Във връзка с това искам да Ви задам този въпрос: не Ви ли се струва, че чл. 66 по принцип регламентира всички видове трудовоправни отношения по отношение на времето и че вместо да въвеждаме 4-часови трудови договори, е крайно време да премахнем еднодневните такива? Само да напомня, когато ги приемахме, си спомняте, че в дискусията говорихме за това, че тези еднодневни договори трябва да бъдат въведени за една година, да направим един анализ на това какви са резултатите, плюсове, минуси, и тогава вече да продължим по-нататък с тях. Мисля, че първо, анализ не е направен. Второ, всички се убедихме, че с тези договори се нарушават правата на трудещите се, и то съществени социални права се нарушават с това нещо. И затова още един път искам да Ви задам въпроса, след като Вие не виждате смисъла, и аз съм съгласен с Вас от тези поправки за 4-часови трудови договори, не е ли времето да премахнем и еднодневните, за да се върнем към изконния текст 66 на Кодекса за социално осигуряване? Благодаря Ви.